Не за дълго, обаче. Погледам, ще имаме тук... Аз по-същове на... на вече. Там ти се ходи на бей. Ти си ги познала ли бе? Не е това свет? Не, не съм нищо вкарвала. Въпреки, че е това, 343. Ама що пише България, България? Защото бърка. България. България е тук що не излизат?
Kabelo li nešto pre? Ne? Ne, ne. Thank you.
Thank you.
Докторе, докато не те викнат, не си.
кой съдията? Thank you.
Possível.
Ты
Thank you.
Bon climat, hein? Да заповядам Никола Паскаля.
Федерация Кубурва 0-0. Моля аплодисменти. А пък той бил фен на борбата, непрекъснато посещавал. Валентин Йорданов и господин Ценов награждава Никола Паскалев. Сега една снимка за спорта с този изключителен ден на борбата. Като му пожелаваме да бъде жив и здрав и все така да бъде постоянно с нас. И да благодарим на ученически от Асенова треньора Васил Паришев. Да последват преговора трена. А сега да запомняват медалисти в категория 58 кг. Златният медал ще бъде връчен от Олимпийския световен европейски шампион, президента на Българската федерация по борба Валентин Йорданов, сребърния от господин Цено Ценов и бронзовите медали от Никола Паскалев в категория 98 кг. На трето място Йосиф, България и Русинки Чи и Турция. Това са краси медали от Монжи Бокер Север, Бюдяри и Русинки Чи и Ракотки. На второ място са сребърен медал Талди и Хамса от Алжир. Юсен краси медали на Жон, Ръки, Хамса, Ашери. Първо място шампион категорията за златен медал Евгений Кенчи, България. А, не бе, как бе? А бе, аз първо със съдите говоря. Аз са пак и пак. Утре мой ми се лози път, да ми се мислим, бе. Не, на пирче не е да бе. Министрът на държаване на категория 85 кг. Класическа борба. Кирил Мил, България, на който е от България, на сам Берек и Мишкурция, а ви си ви изпурция. Нюрдиректо Моенцев, секундава на 100 кг. Сега мини по сърто и мисти медали. Кирил Мило, Николай Медвед, Хасан Берек и Лич, Али и Синджис. Да излизат за награждаване Кирил Мил България, Николай Колко България, Касан Берек и Мич Турция, Алис Рекис Турция. Медалистите ще бъдат наградени от Валентин Райчев, олимпийски шампион по борба и старши треньор на национална
Лепих, тренер на екип национал, Юрий Дигла. Thank you.
Слави, ще ми направиш 3-4 снимки, като съм с арбитър. А? Ще ми направиш, седни да ще ги дам да ми направиш 3-4 снимки. Готови ли сме? Да, готово. Thank you.
категория 70 кг. Свободно следва трето кръгло място от Катрика Кобриано Александро Можело Енесо Сулутурче. Дъби Б, категория 70 кг. Трето място. Чираков Никола Молдова, Клопио Румъни. Категория 70 кг. Кибла. Финал 26 кг. Трудите пия. Кодреяно. Александро. Мордови. Енечко. Радовски. Сумите пиби. Чираков Никола Молдови. Клопио Радовски. Мен категория сумите пиби. Thank you.
Thank you.
Какви ж бокораволи ще убивали? Thank you.
Така. Thank you.
Thank you.
20 секунди на време.